Ваше Величество, днес всички казват, че тази визита, която е първа по рода си, отваря нова страница в историята на двустранните отношения. Вашето мнение? Ами да се надяваме. Аз мисля, че има вече достатъчно положителни сигнали да считаме, че така е точно което се е случило. Вие от години имате връзки и контакти с тази част на света. Като наблюдавате нещата по-отблизо, кои са сферите, посоките, в които България и Саудитска Арабия биха могли да развият отношенията си? Аз мисля, че има редица от тях. Разбира се, факта, че сме в Европейския съюз, е нещо, което е много важно. И след това вече имаме и други допирни точки, които считам за важни. Че има и земеделието, наши опити в други отношения. Въобще, мисля, че цялото е много положително, както казах, и най-вече, защото нещо ново, а Саудитска Арабия, без всяко съмнение, предно влиятелна страна в целия регион. Аз ги помня още от времето на крал Фейсал. Нали, значи, това е петия крал, който срещам днеска. Така че си имам, бих казал, мнение и ясна представа за това, което те биха могли да помогнат на България, а пък и ние също времено също да допринесем с нещо. Какво е важно, за да имате доверие към България? Какво не трябва да изпуснем да направим? О, вижте, това вече не е въпрос за изказвания. Аз мисля, че да си предимно е винаги да бъдем предсказуеми и също времено да преследваме нашите интереси.